И здравейте, хора! Днес ще... Трето видео за днес, да. И си виках, хайде, можеш да го направя, да. Малко исках почивка, нали. Сега продължаваме с трети епизод в един ден, 2 епизода на Pop Playtime Chapter 2. Добре, а утре, може би, ще правим епизод 2 на Pop Playtime Chapter 4. На Pop Playtime Chapter 4 ще правим епизод 2 и на Pop Playtime Chapter 3 епизод 1. Така че, айде, да започваме. С третото видео. Трети епизод на Pop Playtime 2. Иска да ми направите. Не. Айде. Айде. Бързо. Не знам, но хора мислят това. Да? Да. Започва гонницата с мамило. Анима, кой скърша? Hey. 10, 9, 7, 6, Къде бе? 4, 3, Ей, бяга от това. Бягаме хора от мами Long Legs. Добре. Къде? Какво? Ладно, това съм. Малко страшно. Не е страшно. Къде съм? Къде? Май ще трябваше да дръпта една ръчка или две. Беше така, бе. Нагоре ли трябваше да отча? Къде запях тук? Не, тук аз не съм. Но тук ли съм? Чакай. Къде съм? Ага. Накъде може? Толкова съм слаб. Една ръчка не мога да ви дам. Айде да вземем това. Сега. Направо го знам те. Зелено, синьо, зелено и жълто. Тук мами Long Legs ще иска май да ме убия, ама няма да се. Що за бъвка?
Държа се. Хо-хо-хо-хо. Не изкарва чак ангелите, ама... Маш, кой ще ги скара? Правим. Така. Тя ми дайте. Слагай тук. Взимайте той. И слагай тук. Вау! Не. Да, хора. От тук ще дойде тъпата мами оглед. План, да поведем. Оф, започва се. Тук ми е най-дано. Но все пак. Някак се ще му. Какво става? Какво става? Какво отвъж? Какво става? Заблока! Къде е тази? Какво пише? Десера is still working. Please be... Какво? Пустя! Добре. Наложи се. Да видим. Как си чак точно? Точно тук. Баш е тук. О, ес. Мале, чак тук му пуска са. Добре. Чак тук му пуска. Мале. О! Не мога повярвам какво направи. Иди. Зато с мами оглед do not enter. Ама ша enter, на що не?
Не знам, мога да му убия. А? О, махна се. Ти му се казва вече нещо. Какво става за щабак? Добре де. Моля те. Какво става? Какво съм преводващата серия, бе? Не мога да се движа, нито да скачам, само ръцете си мога да си изтръвам и да се мърдоп. Нещо не мога да правя! Нищо не става. Не мога да скачам, само ръцете си да са. Еми хора, като се оправим, може би ще видим. Иначе виждате колкото не съм чувствал. Чао да се. Не, няма да затварям клипчето. Само на пауза. Еми хора, много се извинявам, но просто ще се наложи и... няма какво. Просто пише This area is still loading. Please be patient. Означава, моля ви, означава тази area още зарежда. Моля ви, бъдете пациент. Не знам какво означава това, но следващия път, като играя играта, тогава ще видим, ще се наложи силно да трябва да лефна играта и пак да джойна в нея, да трябва да се рестартира така. Да, така. Сигурно така трябва да е и с това съжалявам и ще се видим по-късно. Чао, хора!